кой да е това видео, днес продължаваме това клипче с Survival Games и ще ги качиме после, защото... може да помисли някакъв за човек. И ще ги качиме после, да, надявам ще ви хареса. Може това чест бе, ей! Не чест, чест бе. Там долу трябва да има нещо да си го после да има. Давай, за какво се огледаш като? Я вижда ли снимаме? Май да. Вижда ли снимаме? За всеки случай, това е кембар. Снимаме. Ей! Аз съм кембар. Ма не това. Аре, бе, се изгубих. Гледай, ти нямаш нищо, ти си някакъв беден. Няма нищо. Все едно нямаш ток. Не слушаме. Това не е хубаво. Слушаш бездомни. Чест! Празни са! Аре, бата, празни ли са? Ей, кажи ми, празни ли са? Празни ли са, бе, баца? Да. Между другото, забравихме да кажем, играем в Survival Games. Абе, ние нали казахме? Не каза нищо, е банан. Ти си път. Ей, каска имаш, бе. Такой си мече на първо място. Бе, гледай тук. Аре, бе, баца, кой ти гледа, че не е? За какво съм я? Тук няма нищо. Ай, стига е! Вземи, остави това. Мани, хвърли тази ледър капша. Ти много бавно го поставяш това, бе, аз много по-бързо мога. Тук. Няма нищо, аз казвам, да има нещо. Човек, много бавно, бе! Ой, кембар! Ти си много тъп! Паце, гледай как се слага! Shift и така. Не съм свикнал на лаптоп. Добре, дай. Аре, кембар. Дай, че не съм свикнал на лаптоп. Дай, тръгвай. Банан си Аз ще се правя някъде... пекам. Чисто. Бати. Човек да си дял. Те ще го пропушвали. Вземи стрелите. Мале. Ще ме оплюеш още малко. Човек, ти много бавно работиш. Аз ти казвам. Добре, хора, след 5 минути спираме клипа. Защото е много скучно и излизаме навънка. Пац, ти си. Това е свеж. Ние пръчки имаме. Защото имаме... Пац, мале, колко бавно. Аре, дай аз да го сложа, че ти си. Гледай колко бавно го слагаш. Едва го служи, бе, бац. Не, върни се! Имаме ледър такова. Трябваше да го взема, верно. Ти добре ли си, бе? Бати, ти треси, бати, умре ли да го кажеш? Ай, кембар. Тук, бати, ние май сме близко до... Бати, Пешо! Бати, Пешо, калибър. Бати, Пешо, то ще ме убие ли? Не, ти споди малко. Ето, не мога да се удариме половин час. Аре, спи нещо, Готвме си днес живот. Будь бавен. Калиньо. На тебе, бе, майката. Аз ти казах, ама ти си пак си. Опа, извинявайте, не мога... Чакай, извинявайте, че напсувах. Аре, по-бързо! Не съм аз. Аз съм. Добре, дай ми нещо. Не го статира. Мими! Мани! Назад! Мани, да, умрелата. Не умрелата. Мани, мачка. Снимам, бе, ей! Снимам. По време на клип да се покажа майка ми, кажете ми. Нормално. Трябва да сме бати. Това го знаеш, нали? Ти го знаеш, и аз го знам, аз съм играл. Тук е лабиринти. Тук знаеш и честовете къде са. Къде се намираш ти? Пак аз тръгвам натама към честа. Ей, натама тръгваш. Не, ей, натама. Към това? Що? Там има честа. Какво има? Първо отида за они честа, защото ни е любим. Аре, кембар. Ей, те тук честа!
Та да, хора, ще ми кажете ли, който има ток, който няма? Как няма тук на гледати бой? Стига с това кембар, бе, това бати нагото е това. Да, бат, просто... Еми като... Да, бе, бата, ние сме леки токаджи. Та няма да има нищо. Една пацка... тук някакъв пацка чуга, който скача, който се няма ток. Да, хора, който няма ток, съжалявам за него. Ако не, ще му пратим много пари от трета тока по екон. Да, хора, който няма ток, ще му пратим по екон. Да, бе, Роди, ти ще верно да снимаш, бе. Аре, пац. Виж тук е яко. Ани... Диаманти се пекал. Да, паца, ние ще умрем. Паца, къв си ти, бе? Паца, и ще те серем. Не. Паца, ти добре ли си? Виж ти. Баща! Паца, цигарина! Имаш диаманти и панталонки. Бе, паца, това момент, бе! Ами, паца, аз ще пребия от Бог. Гледаме вече. Аз не мога да играм тя игра, бе! Моля те пак, моля те! Аре пак, бе! Ей, аре, хора, чао! Абе, как за чао, бе? Клипа е 6 минути. Аре, да свършим клипа. Ами не, паца, аз... Аре, да свършим искаш. Това беше от нас. Благодаря, че гледахте този клип. Ще видим в следващия път. Чао!